Здравейте, приятели! Аз съм Алекс Захарев и Ивайло Иванов. Здравейте, аз съм Ивайло Иванов и името ми в Майнкрафт е Hal31 и отново, за съжаление, ме пусна като вампир, вместо да ме пусна като човек. Не знам защо, което много ме дразни. Аз съм човек, не знам що. Добре. Не знам защо ме пуска като вампир, но ще... Загази. Ще стане лошо. Аз съм пред... О, ето тук има един. О, аз ви видях, чакай сега те търся. О, бил един. О, той ще купи меч, огнен. О, аз го убивам. Аз имам айрън, каменен меч и два Аз убих един. Аз убих пак един. Аз съм гангстера в Майнкрафт. Гангстера. О, омага. Има скин на Five Nights at Freddy's. Коя знаете тая игра? Съкратено Мага, то тук никой не бъде, аз на сега убих 4. Мага. Някакви скачат. Аз съм в някакъв такъв на прозорец и чакам и ще бия някой с айрон меча си. Не би казай, че ти си в къщата. При другите хора. Да, сега ще бия. Добре, излезли, аз идвам. Моля ти, излезли. Да, и след това ти ще ме убиеш. Няма, нали сме приятели? Омага, влизаха. Затова ви идвам да помагам. Ма ти въобще не можеш да биеш зомби. Но мога да бия другите хора. Не можеш. Мога да бия другите хора. Не мога да бия зомбитата. Ето бе. Не, обавли се. Ето бе. Това съм аз. Чакай малко. Не. Бият ме зомбитата. Исках да се изфукам пред там на къщата. Да си пишеме Хай Вампир. В къщата. Леле, става голям екшън и не знам що. Мрете бе, зомбита, мрете. Сега ще влезла един вампир, това съм И напиши на другите, ето бе. Тук ще отворих вратата и един с айрон, ето бе, ти излизаш. Да. Ето ме излазнах. Чакай, къде си? Ето бе, обавли се. Това съм аз. Чакай, дай се изфукаме, гледай. Ето тук пред прозорците, виж. О, бъга, един идва. Зомбитата ме бие. Леле, май невъзможно човек и вамп. Леле, как умрях? И станах вампир. Вече сме вампири, аз те чакам пред къщата. Леле, не съм сигурен или човек и вампир могат да станат приятели. Добре, чакай малко. Чакай това. Виждаш ли един, който сега подскача? Виждаш ли? Аз си изчупих вратата, баче. Не. Аз в момента тук ще умрях и отивам пред това. Пред сградата, където ти си. Добре, аз те чакам тук. Аз съм сред стол. Виж. И аз съм сред стол. Чакай, ти скачаш. Чакай, бе. Не скачам. Скачаш от някакъв супермен, аз виждам. В момента подскачам. Добре, изчакай, за теб съм. Не ли си? Но е гадно тука. Ох, аз ти Аз подскачам. Тъпто е, че не може да се видите имената и може да играете заедно. Може да, ама... гадното, че не може да се видите имената. Само на някой, не си спомням какви. Пак обявях. Добре, Чакаме се пред къщата.
Олаже при многото хора и аз държа редстоуна. Мага, тук пише warning. Haunted, еди какво си. Абе, ти ли ще ми кажеш да спаза, бе? Ти в това пред къщата ли си? Не, някъде ходя. Добре, аз отивам да избивам всички. Един съм Diamond, горящ меч. Много ми е странно, защо си подхарчват всичките пари само заради едно Vampires. Един Diamond меч струва и то оглен, струва около 300. Пропуснах тъпата светкавица. Не мога да видя. Ох, там пред къщата има най-много, аз там съм винаги и там убивам. Сега съм убил 4. Аз съм тук, аз поскачам. Виж ме. Аз съм пред входа. Тук ще обявях и сега идвам. Стой пред входа. Не Чакай, бия ги. А не, и те ме убива. Добре, там при житото. Пред житото и аз държа редстоун. И подскачам. И аз съм това, ето и аз държа редстоун. Сега, добре, айде. Чакаме за пред къщата. Окей. Ох, аз мисля да ги убивам те. Вече е сериозно да се захващам с убиването им. Да ги убивам ли? Кои? Те са мъртви. Всичките. Има 6. Защо стоиш на едно място? Това не съм аз. Държиш редстоун. Пък се тая мали колко зомбита. Да, и аз съм там. И аз съм там. Но защо не те виждам? Ма не може да се виждат имената. Ма не мога да те видя и тебе. Аз не мога тук не виждам нито едно зомби. Аз не съм зомби. А никой не може да бъде зомби. Но е вампир. Ох, аз след 30 секунди почва вълната и гледай къде ще ударят светкавиците. Имаше 4 човека. Това да има значи 4 светкавици. Добре, сега ще видя. Има 15-20 секунди почти. Там отдясно може да видите, там където пише люди, това са хората, които са. Вампири, където пише вампиров, това са вампирите. А зомби си е зомби. Убити люди, това се вижда колко вие сте убили. Тоест 4. Почва светкавицата. Ето, аз видях един. Аз отивам към него. Аз нищо не видях, ама се тая. Крови, не го знам това какво е, за съжаление. Какво е? Крови, последното. Това е точки сигурно за пари да си купуваш. Ох, цака дива. Тук, видях светкавицата, ма се трябва да потърся. Сега. Има само един. То къде го търся, може и да е мъртъв. Добре, тук сега. Печелим! Печелим. Ти ли го уби? Не. Аз съм при... Аз отивам при плашилото. Вижте какво става и готино плашило. Не, това е готино. Готино, но старовремско. Това беше от нас и да се надяваме, че клипа ви хареса. Да. И бай-бай!